Здравейте, уважаеми зрители на предаването Неудобните. Сряда вечер е тук на живо в студиото. Започваме с професор Георги Василев. Професор Георги Василев е преподавател, професор по европейска цивилизация в Нов български университет. Университет по библиотекознание и информационни технологии. Така, благодаря за уточнението. Уважаеми зрители, преди 2 години професор Георги Василев дойде при мен и дойде тук в това студио и разказа една наистина потресаваща история. Признавам ви, професор Василев, че ако не се познавахме в личен план, от 30 години ние се познаваме повече, от 30 години с вас, ако не се познавахме, аз чах да реша, че вие сте един от човек. Защото това, което разказахте преди 2 години тук в това студио, беше потресаващо. Нека да ви припомня, уважаеми зрители, ще помоля нашата режисьорка Здравка да покаже данс, нали? Нека да започнем от данс. Тогава, преди 2 години, професор Георги Василев постави тук, в това студио, за разглеждане темата: има ли в данс отдел за тихи убийства? Тогава, преди 2 години, професор Георги Василев показа серия от снимки, които той беше направил с личния си фотоапарат в София, в квартал Гоце Делчев, блок 252. Нека Здравче сега да видим тези снимки, в които, уважаеми зрители, професор Георги Василев твърдеше, че негов съсед, ето там прозорчето, което свети, нали виждате? Да. Прозорчето, което свети, че негов съсед... Това е блок 260, вход 2. Така, на име Грудков, е инсталирана в неговия апартамент една скъпо струваща инсталация, която убива хора. И така, нека да още малко да разкажем преди 2 години какво разказахте тук в това студио. Ето го блокът. Снимките са правени лично от професор Георги Василев и те са показани в последните 2 години тук в студиото на Канал 3. Тази жена, некролога на тази жена е умряла. Това е една от жертвите на тази машина, с която ни облъчват с много мощно електромагнитно лъчение, което надвишава на нормите десетки пъти. Например, в едно от замерванията, което направим с модерна апаратура, силата на магнитно поле е 111 пъти над допустимото. Сега, професор Василев, нека да припомним още веднъж. Вие живеете в този блок 252, а срещу вас живее този човек Грудков на първия етаж. Нека да видим, градинка има, пак професор Василев е правил снимката. Искам да кажа, че тя също е в обсега на излъчването и всички тези хора, които са там, могат да бъдат поразени от излъчването. Нека да видим сега снимката на този прозорец, светещия прозорец. Какво твърдите вие, професор Василев, вече 2 години? Че този Грудков, вашия съсед, е отдал част от жилището си под наем на ДАНС и вътре работи каква апаратура? Кажете как се казва тази апаратура? Сега, това, че... Там светещото прозорче, уважаеми зрители. Това е квартира на ДАНС, има потвърждение от самия Цветлин Йовчев, който предвиден човек от университетския свят е казал, че там има инсталация за подслушване. Въпрос е, че освен тази инсталация за подслушване има съвършено друга апаратура, която се казва апаратура за дистанционно поразяване на живи цели чрез електромагнитно лъчение. Тя е с германски произход и тук в България се тества на живо върху невинни българи, защото на авторите на апаратурата, на собствениците на апаратурата им трябва ефект на въздействие върху жива среда. И ДАНС, група от хора от ДАНС, между които ръководители на ДАНС, са се заели с тази задача, за която те получават преки пари от въпросната фирма. Кой от българите, от тези служители от ДАНС, е внесъл тази апаратура в България и с ясно съзнание или като е внасял тази апаратура, че тя поразява живи хора? Че тя поразява живи хора. Това е експеримент, който се върши на гърба на българския народ. Точно така. Вижте, аз направих собствено разследване. То беше трудно, мъчително и с просто събиране с фрагменти и сведения от добронамерени и възмутени хора. Апаратурата, според тази информация, която се натрупа, е внесена от Бриго Аспарухов. Нека да видим снимката на Бриго Аспарухов. Повтарям още веднъж, цялата отговорност за всичко това, което разказва професор Георги Василев. Той е правил собствено журналистическо разследване повече от 2 години. Тази тема обиколи много вестници, телевизии и затова аз тази вечер искам да кажа какъв е резултатът от това, че в България има
имали гласност и някой свърши ли си работата. Казвате, Брил Аспарухов, нека да видим снимката, му е внесъл тази апаратура. Да, защо той с ясното съзнание ли имал защо внася тази апаратура? За да бие политическите си противници. Съвсем определена цел. Защото откъде внася тази апаратура? От Германия. От Германия. От фирма, която привидно се занимава с компютърна техника, но основната и цел е създаване на такава убийствена апаратура. Защо избират жилището на този ваш съсед да разположат тази апаратура там и защо тя работи нощно време? Вижте, те избират жилището може би случайно, защото това е новопостроено здание от човек, предприемач на зданието. Знам, че още в началото при проекта е било отделено помещение за тайните служби. Но човек като ви слуша настръхва и мисля, че говорите налудничево. Вижте, аз говоря само факти. Налудничево е това, че никой не обръща внимание на такива страшни факти. Ние имаме... Апаратура е внесена от Германия. Да. За колко пари горе-долу, знаете ли? Това не знае, но мога да ви кажа, че всеки месец между 8 и 10 хиляди долара получава ръководите на тази програма, на този експеримент, който може да бъде сравнен само с нацистските и експерименти в съветските лагери. Служители от ДАНС получават ли заплата според вас, поради факта, че работят с тази апаратура? Да, това мога да го кажа съвършено откровенно. Светлин Йовчев е получавал между 8 и 10 хиляди долара месечно за тази апаратура. Тези служители от ДАНС, които идват да работят нощно време, получават на дежурство всеки от тях до 250 долара. Вие твърдите, след малко ще видим и този репортаж, който, уважаеми зрители, аз направих за Нова телевизия, да. Преди няколко месеца, преди 4 месеца, но трябва да ви кажа, че аз се изумих от тези неща, които говори професор Георги Василев. Разбира се, цялата отговорност пада върху думите. Това е един уважаван, известен професор. Аз имаше и свидетели, с които вие също говорите. Позволете да припомня. Ние ще видим след малко този репортаж на професор Василев. Значи вие твърдите, тази апаратура е внесена от Германия. Да. За нея получават пари служители на ДАНС. Вие твърдите, че сте виждали Петко Сертов и височайши особи. Да, Петко Сертов идваше, когато беше шеф на ДАНС, той идваше в този блок всеки ден или през ден. И го виждах там, дори един път той си паркираше неговата кола Лагуна Рено, точно на пътеката, където трябваше да минават хората, и аз един път взех, че набих колчета и той ме погледна с такова възмущение, че защитавам територията на гражданите и да спрати двама свои агенти нещо да ме стреснат. Този човек, Грудков, получава ли пари наем за това, че е подслонил ДАНС да работи с тази опасна и вредна апаратура? Грудков и до сега продължава да твърди, че там няма нищо особено и дори изпратил косвена покана, че с различни хора да отида да видя. Но вие си спомняте, че когато го потърсихте и поискахте да влезете вътре, както и други журналисти са поискали да влизат, никога тези врати не се отварят. Кои други големци, така да се каже, сте виждали там и сте забелязали, които са причастни към тази... Светлин Йовчев съм го виждал късно през нощта със служебната си кола. Така? Други? Други не мога да кажа. Това, което казвате, е страшно, трябва да ви кажа. Най-интересното, уважаеми зрители, че ние тук в това студио, професор Василев е уважаван човек, професор по европейска цивилизация, и аз просто не мога да разбера защо вече 2 години ДАНС, Народното събрание, Министерския съвет, никой не обелва и дума по този въпрос. Глупости ли говори професора, налудничеви неща ли говори, или това, което казва истина? Кажете сега за жертвите, какви хора се разболяха през това време? Избройте ги, преди да покажем този репортаж, за да бъде още по-нагледна тази идиотия, която се случва в продължение на 2 години в един столичен квартал. Вижте, искам само да кажа, че имаше някои институции, които се опитаха да ни помогнат. Това е председателката на комисията по здравеопазване към Народното събрание, госпожа Десислава Танасова, която изпрати официално писмо до Светлин Йовчев и до министър Цветан Цветанов, с който иска да се вземат мерки да се спре излъчването от тази квартира на ДАНС. До сега това писмо, което е от 27 юли миналата година, няма никакъв официален отговор, освен един отговор, който дойде от главния секретар на ДАНС Младен Георгиев, че те направили замервания, но тия замервания показват, че няма нищо и те нататък. Между другото, когато се правят замервания, се вика поемно лице или свидетел. След това се показва как се извършва самото измерване и се издава документ. Те изобщо представяха такива документи. Просто те отговориха с празни приказки. А за жертвите... Кажете ми кои са жертви, за да пуснем този репортаж, хората да видят за какво става въпрос и как е ситуиран този блок в столичния квартал, в
Гоце Делчев, този блок на първия етаж, една стая денонощно свети. Излъчването става през нощта, тогава, когато сигнализира съответните органи в ДАНС и Народното събрание, професор Георги Василев, те идват да измерват лъчението през деня. То през деня няма лъчение, има вечерта. Да, те изпратиха. Ние успяхме с огромен труд да накараме лабораторията към Националния център за обществено здраве да дойде и да направи свои измервания. Казахме, елате в 10 часа вечерта. Дойдоха в 10 сутринта. Естествено, констатираха, че няма нищо. Това е просто една игра с здравето и интересите на хората. Една подигравка. Добре, вие с очите си виждате, че Цветлин Йовчев влиза вътре. С очите си виждате Петко Сертов, че е вътре. Да. С очите си сте виждали Бриго Аспарухов. Там не съм го виждал за него, само знам, че той е човека, който е внесъл апаратурата. Добре, опитвали сте се да говорите нещо с тези хора, освен да им пишете как писма? Как ще говоря? Опитах се чрез един човек от университетските среди, който има преки връзки с Йовчев, да изпратя едно предупредително писмо, да поиска някакво обяснение. Никакъв отговор. Никакъв отговор. Никакъв отговор. Кажете ми с една дума, кои са жертвите, така да се каже, на това облъчване, за да видим този репортаж, да стане по-ясно на хората за какво става въпрос? От нашия вход. От нашия вход сме двама души диабетици. Аз съм единия, другия е медицинска сестра Павлина Йотова. Нейният диабет се оказа по-тежък от моя. Ето това е медицинското свидетелство, от което през март миналата година се оказва, че аз имам кръвна захар над 16. Доказана ли е причинно-следствената връзка между това излъчване от тази апаратура и вашето заболяване? Сега, това е един много деликатен въпрос, но когато говорих с специалисти, между другото, добрите специалисти се крият, защото ДАНС е ходил да предупреждава един от тези специалисти да не се меси по-нататък. Кой? Името му къде? Не мога да му кажа, защото ще пострада. Ще пострада? Да. Нека да видим сега този репортаж, който аз, както ви казах, уважаеми зрители, излъчих миналата година в рубриката "Звезден репортер" в Нова телевизия. Просто за да разберете още веднъж, че всички тези ужасни неща, които се говорят тази вечер в това студио, ние ги говорим в продължение на 2 години. Цялата информация, цялото разследване е направил професор Георги Василев. Ако това е истина, тогава това е страшно. Но защо ДАНС, Министерски съвет, Министерство на вътрешните работи не отговарят? Защо оставят целият проблем в ръцете на самите давещи се? Защо професор Василев трябва да ходи и да прави измервания, да вика гражданско общество да събира там? Там има деца, вие ще видите след малко. Има смъртни случаи, има некролози. И до този момент всички мълчат. Нека да видим този... Не само, че мълчат, прощете, само да добавя нещо много важно. Панически бягат от този проблем. Ходих при началник на кабинета на Бойко Борисов, Румяна Бъчварова. Отначало ме преизслуша, ме каза, че това е много сериозен проблем, но когато след това се обадих по телефона, изчезна. По същия начин се обажда на генерал Румен Меланов. Той говори 2-3 минути и след това казва, това не е мой проблем. Разбирате, това са, щом такива хора по върховете са наплашени, това е много голямо престъпление. Нека да видим този репортаж. Здравче, ще те помоля от Нова телевизия, от сайта да извадиш точно този репортаж "Звезден репортер", в рубриката, в която аз преди 5 месеца отново се връщам към този случай. Хората от този жилищен блок в София твърдят, че техният съсед Георги Грудков е отдал част от жилището си под наем на ДАНС, където е разположена скъпа и опасна апаратура за човешкия живот. Господин Грудков! Господин Грудков! Господин Грудков! Голямо преследване падна с господин Грудков. Апаратурата се казва за дистанционно поразяване на живи цели чрез електромагнитно лъчение. Давам му думата. Покажете ми, значи от тук започва жилището. Така, тези две стаи, тези помещения са, които ги ползва ДАНС. От тук нататък останалите си ги ползва Грудков. Това прозрачи, който винаги спреде и свети по цяла нощ. Свети от най-малко от 3 години, а освен това, ето ви, това са снимките от вчера и завчера. От през нощта не говорим като за хипотези. Това са 2 измервания, направени от специалист от Военно-медицинска академия. Казано накратко, извод е, че интензитета на електрическото поле е 15,2 над нормалното, а интензитета на магнитното поле е 111 пъти над нормалното. Ето това е Капка Христова, тя чистеше там и миналата година за 2 месеца разви рак в мозъка. Знаете ли за този светещ прозорец тук на първия етаж, цяла нощ пред на Грудков? Вие снимахте преди малко некролога на съпругата. На съпругата ви? Не рак.
Цялата махала се събира тук, децата да играят това. Тя, моята внучка, тази година идва по-често при мен. За по-дълго време непрекъснато започва да се оплаква от главоболи и стомах повръща. Нощно време ми пищи непрекъснато в главата, когато има такова излъчване. Тук идват скъпи коли, скъпи джипове. Затъмнени стъкла. Да, затъмнени, и точно когато дойдат те, излъчването, работенето цяла нощ е сигурно. Много страшно, Марге. Обърни внимание. Идва Петко Сертов, вижда, че се прави една нормална преграда, за да могат да минат хората, вдига телефона и идва след малко двама негови служители и неговите хора ги дигнаха. Вие сигурен сте, че това е Петко Сертов? Абсолютно. Моля ви се, неговата физиономия е така, замазаното лице, загладената главичка, пречем, че много добре го опознавам. Хората не ви вярват и смятат, че ви си измисляте тези неща. Вижте, аз с най-голямо удоволствие бих си съгласил с тях, стига това лъчение да спре. Могат да ме речат както си искат, но лъчението да спре. Докато лъчението е факт, аз ще се боря и за своя живот, и за живота на съседите. Господин Грудков! Господин Грудков! Търси другата гледна точка. Грудков не отговаря. Не отговаря и ДАНС, макар че потърсих официална информация през кабинета на Бойко Борисов. На шефката на Комисията по здравеопазването Десислава Атанасова ДАНС също не отговаря. Макар че Народното събрание е писало писмо до Цветан Йовчев, а не Цветлин Йовчев, шеф на ДАНС. Ние чакаме отговор от ДАНС. Репортер Маргарита Михнева. Този репортаж излъчих в Нова телевизия. Да. От тогава до сега някакво развитие имат ли неща? Отговор има ли от институциите? Има, казах ви, както този отговор на главния секретар на ДАНС, в който казва, просто няма такова нещо. Няма такова нещо. Да. Няма. Те правили замервания, но къде са техните замервания, къде са документи? А тези замервания, които вие предоставихте от Военно-медицинска академия, те са професионални, официални замервания. Така, да. И те доказват ясно причинно-следствената връзка. Добре, вие казахте, че ДАНС е внесъл тази апаратура по времето на Брига Спарухов за хиляди... Вижте, тя е внесена още преди създаването на ДАНС, но тя е преминала накрая в ДАНС, защото това са полицаи, висши полицаи, които са свързани с определени политически кръгове и за които просто натрупването на пари за сметка на живота на други българи си представлява един бизнес. Чакайте, говорите страхотни неща. Аз говоря сами си. Между другото, позволете на малка поправка. Колите, които бяха цитирани тук, не са коли на ДАНС. Това е моя грешка. Това са коли на съседи. ДАНС изтеглиха колите, джиповете с тъмните стъкла и т.н. от момента, от който започна намесата на журналистиката и вашето разследване. Това е резултатът, че до сега техни коли вече не се появяват. След моето посещение там, техни коли не се появяват. Но вие сте виждали с лицето им? Всички са ги виждали. Кои сте виждали? Джипове. Най-различни джипове. Скъпи марки с черни стъкла. Но защо не отговаря ДАНС? Защо МВР не отговаря? Защо шефката на кабинета на Бойко Борисов, Румяна Бъчварова ви отсвирила, така да се каже, на жаргон? Направо, да. Румен Миланов не прояви ли интерес да ви слуша? Не. Той просто думата избягам точно. Добре, а какво ми казахте за Пламен Студенков? Какъв беше той преди? Той е един от тези, които са ползвали тази апаратура. Ползвали тази апаратура? Да. За какво е тази апаратура? Тази апаратура... Защо причиняват това на хората? Какво искат да изследват? С тези изследвания те получават някакви хонорари от... Точно така. От фирмата, да. Огромни хонорари. Задачата каква е? Тази апаратура чрез систем... се тества и се подобрява с силата на поражението. И, например, сега тя поразява на разстояние 30 метра, 50 метра, те искат да го направят на 70-100 метра поражението. Ма вие казвате страхотни неща. Това е истината. Аз ви говоря истината. Трябва да ви кажа, уважаеми зрители, че професора в продължение на 2 години говори едно и също нещо тук в моето студио. И по други вестници и списания беше писано много по този въпрос. Аз искам да попитам отговорните институции в тази държава, ако това е верно, кажете какво да направим. Ако не е верно, да ви осъдат, носите си отговорността. Сега, позволете само да цитирам 3 основни запитвания. До Цветан Цветанов, 14 април 2010, предадено в приемната на МВР. Без никакъв отговор. Официално запитване. След това, че в
подадено на 16 юли отново запитване, оплакване в офиса на партия ГЕРБ като заместник-председател на ГЕРБ. Никакъв отговор. Периодично други запитвания чрез Фрок Нюс, открито писмо. Чрез вас също, когато се обърнахме пак към Цветан Цветанов, никакъв отговор. Цветан Цветанов не благоволява да види, че съществува такъв проблем, че съществува такъв просител и за него всичко това е едно нищо. Той е Вие смятате, че служителите на ДАНС продължават да получават пари от тестването, изпитването, прилагането на тази апаратура за поразяване на живи цели? Точно така, и дори мога да кажа, че са под пряката протекция на Цветан Цветанов. Защото ако говорим за доказателство, неговото упорито мълчание и нежелание да се вземе с този проблем показва, че той ги протежира. А за какво ли казахте за Студенков, генерала? Да вижте, той е известен със своите запои и на един от Какво значи запой? За пиене? Голямо запиване. Запиване, да. По руски начин. Той е руски възпитаник и си прави запой периодично. Та той е казал на един такъв запой, че той ще си изкара своя милион с тази апаратура. Ама вие сигурни ли сте, че те получават такива големи възнаграждения за това, че... За това съм много сигурен и дори бих помолил председателя на агенцията по приходите да попита господин министър на вътрешните работи дали е получавал хонорари от ДАНС. Стига. Да, моля го. Точно с тази апаратура. Да не би едни от хонорарите тук сега във връзка с проверките на Цветан Цветанов да идат от тук. Не, вижте, аз само моля да направи дали е получавал някакви хонорари от ДАНС. Уважаеми зрители, тази вечер за пореден път ви представихме гледната точка на професор Георги Василев. Казвам ви, тогава, когато преди 2 години той дойде тук в това студио, ако не го познавах, ние се познаваме с професор от 30 години, аз ще да кажа, че той не е в ред, че е луд, защото тогава, преди 2 години, когато разказах тези неща, аз смятах, че това не е възможно. 2 години правим непрекъснато репортажи за този светещ прозорец. Никакъв отговор от нито една институция. Жалко е, че професора, вие ми донесохте българската ерес и английската реформация. Това е най-новата ми книга, която сега и ще бъде представена на панаира в Скопие. А това е? Това е американското издание на същата книга. Разбирате ли какъв дълбок цивилизационен сблъсък има в тая тема, която вие представяте тази вечер? Вие, професора по европейска цивилизация, се борите с ДАНС да ви отговорят на въпроса. ДАНС е последният продукт на варварството на административния социализъм и на тайните служби на социализма. Мога да ви кажа с голяма сигурност, че около 60% от кадрите на ДАНС са синове, внуци на служители от тайните служби на социализма. Това е мое лично проучване. Вие много труд и усилия сте хвърли 2 години. По неволя. Защо? Сега, за да приключим нашия разговор, знаете ли какво ще ви покажа? Уважаеми зрители, в Нова телевизия правят непрекъснато, подреждат по рейтинг и това става чрез SMS-и от зрителите. Кой репортаж най-много развълнувал хората? И знаете ли, че, нека към нашата режисьорка се обръщам да покажем, този репортаж, когато е бил излъчен по Нова телевизия, е бил събрал страшно много положителни отзиви. Хората са се вълнували, защо няма отговор. Ето на първо място, нека да видим, на първо място е Мишо Шамар, аз не се изненадвам, като знам, че поп-фолка ни залива от всякъде. А на второ място е този репортаж, който съм направила с вас. След това се нареждат, ето Мишо Шамара е на първо място, след това на второ място е този репортаж, който сме направили. С вас надолу вече кой беше на трето място? На трето място е от ДСБ. Москов и Плевналиев, Росен Плевналиев е на 4-то място, съгласно тази класация на Нова телевизия, направена чрез пращане на SMS-и от хората. И определено манипулирано в полза на Мишо Шамара, защото за тези, които управляват днес по някакъв начин живота на хората и културните интереси, е важно чалгата да оглупява хората. Аз наистина също съм много изненадана и съм много изумена, че Мишо Шамара оглави тази класация за разтърсващ социален репортаж, а ние оглави, примерно, Плевналиев или Москов. Съвсем правилно хората са се развълнували от този репортаж, който съм показала за вас. Професор, какво става сега? Каква европейска цивилизация? За какво става въпроса в България? На къде отива България? Ето един глас на разследващия журналист. Вие тая вечер взехте моята... Аз много ви благодаря, че ни дадохте
възможност на мен, на моите съседи и други засегнати хора. Такъв случай има във Враца. Такъв друг случай има също в нашия квартал. Просто нямам време да... Знаете ли какво изследване? Знаете, че знаете ли какво изследване направих, уважаеми зрители? Кои от секретните и тайни квартири на ДАНС по времето на тройната коалиция, лично от Сергей Станишев, са раздадени на партийни величия или другари, с които се краде? Да. Специален репортаж ще направя за това нещо. Вие ще останете изумени. Квартири в центъра на София направо са подарени, квартири на ДАНС, направо са подарени на партийни величия. Как ДАНС става тая има работа? огромни тайни ресурси, които не се отчитат и които се ползват, и ще цитирам думите на Иван Драшков, когато беше уволнен. Той даде едно интервю, че в ДАНС се извършва национално предателство, защото ДАНС обслужва интереси на чужди фирми. Имал е предвид точно този случай? Предполагам, че имал предвид нашия случай. Толкова с първия ни участник, уважаеми зрители, аз се надявам да не ви кане повече. Позволете да ви поднесе тази марка. Тя е за здраве и за живот, бяло и червено, за здраве и за живот, на фона на тази трагична история, на един човек, който ни позволява да си защитим живота. Трябва да ви кажа, че други телевизии няма да ви дадат думата. Това го знае. И мога да ви кажа конкретен пример, ако позволите. Преди няколко години направиха филм за Велика Терес, за богомилството в Европа, и бях поканен там като участник. Гена Трайкова го направи добър филм, имаше някои грешки, но няма значение, и когато попаднахме в това страшно изпитание, аз се обърнах към Кристина Владимирова, журналистка от тази телевизия, да помоля за съдействие. За този случай с ДАНС квартирата? Да, там между другото виждате, че се появява често там. И знаете ли какъв беше отговорът? 2-3 обаждания по телефона и казах: аз не мога да повярвам, че един университетски преподавател е преследван от ДАНС. Това беше отговор. Вие поставяте обществено значим въпрос. Аз още веднъж казвам, не искам да каня повече професор в студиото. 2 години са достатъчни. Сега е на ход ДАНС. Нека да отговорят. Става въпрос за смърт. Не, на ход е министър Цветан Цветанов. Той да обясни защо позволява държавен тероризъм чрез ДАНС. Защо, след като е сигнализиран няколко пъти за всички тези неща, дори имам доказателство, че човек е занесъл пряко мое писмо при него, той мълчи и защитава тези престъпници. Този човек е председател на изборния щаб за президентските избори. Как може председателя на изборния щаб да защитава престъпници по такъв директен начин? Това е моят въпрос. Благодаря ви за участието. Сега